Господин министър, два въпроса от Марица, ако позволите. Първият е продължение на темата с 8 март и масите. Позволявам си да цитирам, понеже близък човек, как очаквате да се спазват мерките, след като няма елементарен контрол? В момента на Централна автогара 85% от хората са или без маски, или ги носят като лигавници и няма нито един полицай, който да регулира, включително и шофьори на бусове ми снимат, които са без маски, които карат пътници. И на забележката казва, че не са лекари, за да носят маски. Кой контролира този процес? И втори, както отбеляза генерал Мутафчийски, в момента кривата лети нагоре, точно както края на октомври, началото на ноември миналата година. Значи ли, че все пак ни делят към 3 седмици от пълен локдаун, тъй като на 27 ноември беше направен такъв и даде очевиден ефект и резултат? Благодаря. Аз не мога да ви говоря за седмици, защото ако ви отговоря дали ни делят 3 седмици, 2 седмици, 5 седмици, ще бъде лъжа. Аз не знам някой да може да предскаже какво ще се случи. Всеки път ви казвам едно и също и ще го повторя още веднъж. Реагираме в движение. Няма правилно и неправилно решение. Решенията са такива, каквито са в състояние на война. Наблюдаваш как постъпва врага и съответно противодействието ти от твоя страна. Не смятате, че постъпваме, че на тази маса стоят безотговорни хора. Много пъти съм ви казал, че не се страхувам от мерки. Нито се страхувам от тяхното налагане и не веднъж сте го виждали. Така ще постъпим и сега. Ако се наложи, ще го направим. Кога ще се случи, не знам. Ако трябва да бъде направено, ще го направим ли? Да. Точно. Нямаме колебания в тази посока. По отношение на контрола, около 6 милиона и половина до 7 милиона живеят в страната. Нямаме толкова полицаи. Всеки един сигнал, който имате, го изпращайте. Поемам личен ангажимент пред вас, който е виновен да бъде наказан. Кой трябва да осъществява контрола? Ясно е казано в заповедта на министъра, на кого са делегирани правата да осъществява контрол. Но контролът граничи и с личната отговорност. Ако в този ресторант, който аз видях, на морето на 8 март, където имаше така по панорамния клип, който ми беше представен, 90 човека, трябваше ли да има 90 полицаи? И полицаите какво трябваше да правят? Да свалят играещите от масата?